да не, тук трябва да занимаваме за път. Ама не влизаме в кадъла, така ли? Не, не. Вентилатор пусни малко, климатик и нещо, ама ще трябва да ставиш, за да мога аз да говоря. Някъде след 7-8 км сме на Филипи, но аз ще започна малко по-отрано да ви разказвам. Казахме ви, че по археологическите музеи и такива места нямаме право да разказваме, защото има закон в Гърция да се ползват само лицензирани преводачи, но не на всички места, пък има на български език. Тук в Гърция съществува и така наречената туристическа полиция. И на тези места много често се срещат представители на тази полиция, така че ще ви разкажа от сега част от историята на Филип Македонски, на града. Като същинската бурна история на град Филипи започва с възхода на неговия основател, всъщност Филип II Македонски. Както ви казах, това е една от най-ярките фигури в човешката история тук, в нашия регион. И не само в нашия регион, а и в световната история. Той е роден през 382 година преди новата ера и е син на македонския цар Аминт. При едно злополучно сражение с илирийците Аминт е победен, а синът Филип отива като заложник. Това става през 362 година преди Христа, когато Филип е само на 19 години. И така той бива предаден на тивианците и на него се пада редкият късмет да живее с един от най-великите пълководци по това време. Младият реформатор Епаминонт, който създава новият пехотен строй. Мъжете от вас може би знаят, тези, които са ходили войници, за този пехотен строй, известен още под името фаланга. До това време войските столетия наред са се били в три редици и този полководец се досеща да увеличи броя на редиците до 8, като ги въоръжава с толкова дълги копия, че дори копията на задната осма редица да стърчат пред първата. И така се получава страшна стена от смъртоносни остриета, които сломяват пред себе си всичко, което се появи. След 3-годишно заложничество Филип се завръща, за да замести на царския трон починалия си баща. И той не само въвежда фалангата в македонската войска, но и по-бързо от тивианците усъвършенства, като увеличава броя на войниците в дълбочина на 16 души. Така че пред първата редица войници заблестяват точно добре наточени 16 копия. И заедно с това той усъвършенства и конницата, като облича своите кавалеристи с тежки брони, въоръжава ги с мечове и ги заставя да нападат за пръв път историята и конницата в този железен строй. Филип Македонски превръща този род войска в една неотразима ударна военна сила и така той променя историята на света заедно с тази фаланга, която е научил за векове и години векове напред. Само 2 години след като той стъпва на трона, през 357 година преди Христа, той напада град Амфиполис, за който ви казах, древен град, който се намира недалеч от тук, но не ни е на път и нямаме как да го видим. Той напада Амфиполис, превзема го и става пълен собственик на златните и сребърните мини в тази планина Пангей, за която ви говори отляво. От тези планини всяка година в царската македонска каса влизат около 1000 таланта злато и сребро, което представлява една много огромна за времето си сума, като се има предвид, че целият годишен приход на град Атина, най-богатия търговски град тогава, е възлизал на 400 таланта. Значи близо 2,5 пъти в хазната на Филип Македонски влизат повече пари. И така пипнал веднъж егейските съкровища, нищо друго вече не може да спре завоевателните походи на 25-годишния тогава храбър, хитър, мъдър, лукав, изобретателен, как да го наречем, проницателен, опасен за своите съседи македонски цар. На другата година, след преземането на Амфиполис, Филип II вече основава град Филипи. Ние сме малко преди града, на 30 км от Кавала и заварва там тракийско селище. Първата постройка в новия град е монетният двор, където започва изливането на придобилите известно сребърни монети с образа на Филип Македонски, които са в обращение 4-5 века след неговата смърт. 2 години след основаването
на града. Той превзема и най-силните беломорски колонии на гърците и така става владетел на цяла източна Тракия. 18 години след това, през 338 година, в битката при Хероне, той сразява и своите съюзници, гърци, държавници, начало с Атина. И така, след като превзема и Атина, започва вече и похода към Персия. И след две години след това, вече Филип загива от ръката на наймен убиец. Та най-опитните генерали, Филип Македонски е бил лишен от всякакви скрупули, но притежава всъщност голяма артистичност, чар и умение да привлича хората на своя страна, за своята кауза. Бил е невероятен майстор на интригата и така е печелил и много битки. Той подклаждал сам, организирал спорове между своите врагове и така успявал да ги разедини и да ги победи по-лесно. Но освен тези качества, той притежавал и едно много изключително важно качество – способност безпогрешно да подбира хората около себе си, без да обръща внимание при този подбор на нищо, освен на техните дарби и таланти. Със своите първи помощници той започва да натрупва и своята голяма власт. Те всъщност са му били верни до смърт. Фактът, че именно с бащините си генерали Александър предприема похода и завършва похода в Персия, като я покорява, говори много за качествата на неговите генерали, на които той се доверява. През цялото време Филип нито за миг не се е превърнал в тиранин и диктатор за своите хора и не нарушава своите традиции.